Ялка, Тя се отъркаля от тази шумачи. Тя ще иде ли с риба? ще иде. Как те жилави кокалчета... Какво ще и стане? Какво? Твърди на моето куче, какво прави? Днеска кожите от заека, докато му ги фърля и ги глътна, няма ги. Днеска нашото куче... Ти не взе ли микрофон? Една перилка крила там някаква. Кога човек спре да се оплаче от работата си, или му излязва сметката, или се е примирил със себе си. И всеки, кой му писне или се окаля, беше на по-чисто и по-спокойно. Знам да си изми натрупаното, де. Ой, като бухни тая ми ти чистота, и тя мръстите сама бяга. Като чурбаджия га трябва да ти плати надник. Ма така е. И на него повече му се печели, и на мене повече ми се дига крак въз крак. И след няко пулим се един на друг и не мога да се разбра. Ай, заминавам за язовира, с тебе ще се разправям. Фанах си партакеща, запалих таратайката и бежкам езерото. С близки и подобни си поплюем, да обсъдим и решим световните и местни проблеми, да се положим за подвизи, да хапнем малко рибка, да се понапием, да поплачем смейки се, да се измием и да разкажем след това за чистотата си, докато не се омърсим пак. Кръговрат е то, като езерото. Движението е чистота, инак ще стане такъв батак. И костура ще се вмирише, и винто няма да е същото, само ще се плюим, докато се фаним за гущика дърта рода за имот. Изключих дещо връзка от модерната технология, да съм далеч от такива мисли. Па и да не съм толкова мързлив. Само това ме направи модерната технология. Акъл да правя пари от нея нямам. А уж средства да ми пести. Кому е да ми спести ходенето до касата, га си искат парите, ще е най-приятно, ама чурбаджи без тях не става. Всъщност, модерната технология ми даде нещо хубаво. Шкембе. Ей тъй си, бе. Вместо да ходя до почтата да изгоря натрупаното от модерните закосвални и да се редя на опашка за кабината, за да чуя семейството, цък, тирит, готово. Ма може и за добро да е. Инак, тук виж съм срещнал някой ма вкарал правя път са къла си. Ага се обърна зад него и да го осмисля. Той криволичикът моето пали гами и спи бирта. Ма си бях виновен. От пуст мързел и модерни технологии, забравял съм да изсипя водица на душицата. Ако можех да забравям какво трябва, ще съм най-щастливия. Ама, енци, все нещо не достига за пустото му пълно щастие. Зато и към малкото щастие е езерото. При Чичо Кошо, при Чичо Тодор, при Дамян, при Ицо, при Марин, при Майя. Кеф, майка! И като се почне едно миене, едно съзерцаване, майко мила, къде ти прах, къде ти шум, къде ти модерни технологии? Чувствам се като било лятна надвечер, така га преминава през реката. Дойде ми на акъла след като се видяхме, че най-бързите въпроси и отговори в нашия език и комуникация са: здрасти, как си? Екстра. Добре сме. Био? Абе, мъчим се още. То според възрастта зависи отговора. Като гледам чистите Гошо и белите му коси, на толкова езера и реки е бил, че толкова косми няма на главата си. Има ви драго на човека. Лапята съм от тука,
Шамандурите са пуснати, шишичката му до краката и чешката му е пълна. Пък го поздравете с Ролинг Стоунс от време на време по малкото радио. Какво те разправям? Чудо. И като не писне да ядем риба. Една кокошка за врата, чап! Тенджерата на газовия котлон сварим вода да може да го скубим, нали, по-лесно, защото иначе не става. Трябва да дадем. Трябва да се дере, пък то в кожичката, хубавото там, сладичкото. Етос от Тулово, кога идваме тук на... Това е с много екстри, бе. С много екстри, да. Ники Драги, тук да не цял концерт да го пущат. Тук виж от време на време цитира Чудомир, защото му е мил. Да рече: реших да се спомина и ще се троя с червено вино и печени костинурки. Не знам дали беше така, но то не се сърди, само поправя. Чудомър чичови Гошо, ей, ага по пине и по бъбри, защото е сладкодумец. Много обича да натрива носовете на синовете си на шах. Особено на големия, защото е по-добър и той му го натрива от време на време. Gute Nacht. Gute Nacht. Ja. Gute? Предай се вече, бе. Решава. Не ти заспана е тази табла. Не съм. Малко още ги бърка с челика, както се изразява. Абе, рахат с една дума за неговото състояние. Чисти се е той човек. Бай, стамат ли това? Кой си, бе? Ти стамат ли си, бе? Кой да съм? Бай, стамат! Чучови Тодор е друг тертип. И той обича всички богинки, и той душа е човек. Ма много обича да лаверите, бе. И особено да приказва за тях. Прилича ми на две щраклета, героя на Бай Йордана, барутния буквар. После това фразоването трябва да го сложим банкет, да насипим банкет, защото като мине валякът го удари и то става готино. Улици има ли? Всичкото го продават на частници, на улиците, застъпват си улиците, мине валякът и става толкова на асфалт. А германеца прави следно. Има и нещо общо. Чичави Тодор е барутика човек. Га го ядоса някой и ако е сръбнал, майко, пуска тежкия юмрук и препарира ядосалия го. След той го съдят, ма дебелата му глава не увира и не увира. Много сол е сложен от това боб преди да заврим, викаше някой си. Отмениха условната присъда, административно наказание 1000 лева глоба. И връщат исковата му в Баневода за преразглеждане в нашия районен съд пак. Първото дело се явих, адвоката не се яви. Второто дело адвокат се яви, аз не се явих. Не, само един единствен път го дава. Току се вживее и па препарира някой. Майко, не можа да повярвам, га разбрах, че не мога да плува. Паднал един път пиян от лодката, ма хубаво, че бил до брега. Раздавал шамаря на водата, она се опашала от барута му, да го оставила на мир. Освен той, ускубал дещо сас има покрай него, като последните марули на пролет. Ама излял борез, бе. И все пак е добър човек. И той семейство гледа, и той се чисти. Общо между двамата е, че обичат да се огаждат. И не само на себе си. Да му опиташ заешката яхника, бовеца, пържения костур, елкована с копера и магданоза. За вас, мили софиянци, си е оклей. Те не са чуете каква риба е. А бялата риба? Страшна работа. Помислих си за момент, какви хубави храни ми предлагат модерните технологии и тези, които се готвят тук. Ама къде ти? Те модерните технологии нямат време за губене. Те трябва да са постоянно модерни и ще ми се занимават те да варят бобец,
Знаеш къде е книга да правят 20 минути шопска салата. Да, бе, да. Аз там сега разправя на баща ти, викам, мамо, там като гледам тия жени, му ми се бе. Викам, всяка си на вкъщи, викам се на бажината. Като си дойда вкъщи, не ми се бе. Злата ми взел, мамя. Днеска всяко вижда, така да дойда ми телефон, бе. Нямаш право да взимаш риба. Не, имаш 40 машини. Нямаш право да взимаш риба. На трофеите ли? На 45 лева нямаш право. На 45 може да няма. Всичко е над 20 кг. Всичко е над 20 кг. Има един златен шаран, дето са пуснали, като го фанеш, ще дадат 10 000 лева. Пат Дамян. Като го гледам, само за Хайко се сещам за него. Водата, въдицата, рибата и Дамян. Плюс, добре дошъл, каза костурът на белия червей. Скрит човек е. Но е мъж. Чувства в него трудно можеш да доловиш, освен ако не е спорт. Дори и кога дере костура, трудно можеш да доловиш нещо. Базика се с дрането, че ще го съдят за малтретиране на костура. Да не стане смърт за изрода, изчисти рибата. Фейсбук 20 000. То от тези модерни технологии и морални висоти, един шамар не мога да дадеш на някой пали, пък камо ли костур да дереш. Ех, и на него му се е подула тениската от модерните технологии, отколкото от живота. Ма не и си. Някой не наподминава. Ристо Твореца. Филм ще правят с Марин. Къв филм, какви петля. Вика, ела тук да снимаме. Кой ще снимаме, Роза? Ми ще иска да се дай, защото ти изоставил гаджето и те ще сплашат и ще бачкаш и тук и ще разбереш, че животът е хубав. И тая райна, бе. Още не му излязва от главата. Ми хубав е, Роза, много ясно. Мислих си да му кажа, пияден си мармолада и толкова. Освен той, всяка вечер се напил като талпа, яде бол от баща си на шах. Още е рано, бе. То се подава. Още е рано, бе. Идем. Много е. Научи ма да играе таба и аз го бих. И няма късмет. На ръката скорошен белек от буйния му нрав, ама като всеки творец си е мръсен и доста и затова и той е тук. Паринче оператор е ловеца на моменти. И като всеки селоподобен, търси красивото между четирите рамки на кадъра. И тук виж изпусни някой бисер да заснеме от многото си вкус. Не че нещо, ма да се посмеем и стоплим, като го гледаме във време. Аз съм сигурен, че и той не е наясно кой иска да снима Рошевия творец. Ма то знае ли някой куло и на това в кадровата глава? Силно да се сега да предвидиш къде ще ожилят пчелите около кошара. Ма операторите инак са хубави хора. Много ни питат, не ги интересува, те снимат постоянно, не че познавам много, и те се мърсят, и те са хора. Майчка милата, само тя си знае какво е. По цял ден ходи, варди вариците и тук плясне някоя водата и тя подире му. Сама не влиза, страх е. Задължително с някой или някой, ако е наблизо. Страх е от рибата, аз
Усетих я накрая. Сигис отиде и се скара на някой храст. Ко се спъчи, бе? Ма то кучешка му работа. Храст и пръчки му дай и гледай сира. Забавлява се тя, затова е тук. Да й станат по-контрастни петната. Дойде ми на ум. Пържих рибата. То случайни неща няма, ама де се случи, че брашното на вестника беше баш на страницата с некролозите. И въргалям аз едни умрели с други и си викам, абе дали някои ще са въргалят едни с други по време от тия модерни технологии, бе. Бързо ми мина тази мисъл като на осмокасник намаленото поведение. Ей, мили момчета и момичета, не ме разбирайте погрешно, защото и аз още си варя каучук от носа. Последния ден и езерото не изпрати. Дъжд се заваля, една чаша се припълни и кой откъдето е. Остава само да се спомням и да се топля и да се почувствам чист. Това остава. Хищ не ми се връща при опуления, да се пулим като бран клиент от мобилен оператор, ама трябва. Кога спра да се оплаквам, изобщо, значи никой не ме чака. А някой ме чака. Кръговрата очаква нещо от мен. Весело.